Story, 10 години от историята на BTS. Смятам, че е интересно четиво за феновете на BTS, особено за новите фенове, които искат да разберат повече за пътя на групата и техните лични преживявания. Да, може би бих казал лични преживявания. Здравейте, it's Елин Варан, welcome в днешното книжно видео. Днес започвам да записвам ново видео най-накрая, след доста дълго време. Започваме с книжно ревю. Прочетох книгата най-накрая. Най-накрая прочетох Beyond the Story, 10 години от историята на BTS. 500 страници, повече от месец чета книгата. Знаете, че чета бавно. Но най-накрая я прочетох днес и не очаквах, но накрая думите на J-Hope ме разчувстваха изключително много. Мога да кажа, че последната глава, последната глава бяха много ме разчувстваха, много ме докоснаха. Не знам дали е защото не знам, аз винаги когато приключа книга имам едно чувство на... Не знам точно, винаги ми е тъжно да завърша една книга и винаги отлагам края доста време. Можех още неделя да я прочета, но днес сме вторник и аз не се наканих най-накрая да я прочета. И може би заради това ми е било леко носталгично, плюс думите на J-Hope, защото бяха много искрени и трогващи, поне според мен. Може би двете неща се комбинираха и аз затова бях толкова така емоционална, но доста време и немалко неща преживях с тази група. Тръгнах от тяхното начало до моментното им състояние. Аз обичам да казвам, че когато нещо ми принадлежи, тази дума не я харесвам, да кажем нещо е за мен, то винаги ме намира. Така че тази книга очевидно е била за мен и ме е намерила. Намерихме се по неочакван начин, аз дори не очаквах наистина да я намеря, но я намерих втора ръка, на изгодна цена и си казах защо да не я взема. Това е шанс. Когато ти дадат лимони и си правиш лимонада. Как е създадена на книгата? Доколкото аз разбирам, книгата е създадена на база на многобройни интервюта с членовете на групата BTS, но в същото време с техни близки, сътрудници, мениджъри, продуценти, други хора от екипа. За последната част не съм много сигурна дали е така, но за едно нещо съм 100% сигурна, че момчетата са били интервюрани в рамките на 3-4 години и всичко е поместено тук, или поне по-голямата част от нещата, които казват, са поместени тук. Но тъй като смятам, че в книгата има малко една информация като Википедия, както Кари Кейк се изрази, смятам, че може би има проведени разговори с други хора, с които те си сътрудничат от техният екип. Това, което дава живот на тази книга, по мое лично мнение, са именно цитатите, които са включени, а именно от мембърите на групата. Ако тя ги нямаше, книгата просто ще е едно сухо четиво, което е като Википедия, може да си влезеш в Google и да прочетеш информация, так, но пък смятам, че за хората, които те първа се запознават с тази група, за хората, които и никога не са се интересували изобщо от entertainment industry, или, нали, така казвам, или пък по-точно музикалната индустрия, има много подробно обяснение. Но за хора, които не са запознати, със сигурно ще им бъде доста интересно, особено за новите армита, така да се изразя. Примерно аз започнах да следя тази група от може би 2023 година и реално научих доста неща за тях, нали, доста музика съм изслушала тяхна, това изключително много харесвам смисъла, който влагат в песните си. Обаче аз попаднах в такъв момент, в който вече те имаха малко повече солови проекти. Реално малко повече ги опознах като солови изпълнители, колкото като група, но разбира се, изслушах много стари техни песни, малко по-нови, но и много стари от 2014 и 2013, така съм се запознала с тях, но нали, не съм... както някои влогари, които говориха за тази книга, те казаха, нали, аз слушам BTS за 2013-2014, примерно. Следователно, те знаят много повече за тях, нали, като група, като артисти, но не и аз толкова. И лично, по мое мнение, смятам, че всеки човек, който ще стане арми и който е станал наскоро, книгата ще бъде интересна, защото ще научи доста информация. Но пък и няма да научи кой знае колко, но и ще научи. Реално погледнато,
Моето лично мнение, аз защото обичам да гледам шоуто Шучета, то се водещият е един от мембърите на групата и той доста често така споделя за пътя им от дебютирането, даже малко преди дебюта, по време на дебюта и говори за тези неща. Аз доста неща съм запомнила оттам и те са доста такива по-пикантни неща, които може би хората ще очакват в тази книга, защото книгата е, нали, Beyond the Story. Повечето хора може би очаквате книгата да има нещо, което никой не знае, нали, до сега. Не знам дали е точно така, чак пък толкова, нали, повечето хора смятам, че ще очакват да има нещо бекстейдж. Но не смятам, че чак толкова има информация. Лично аз да си кажа, защото аз от 2023 до сега доста неща съм изгледала и като техни интервюта. Така от време на време съм гледала техни интервюта, плюс Шучета, която, особено когато гостуващи бяха мембъри от групата, си говориха много за моментите си заедно като група и реално научих много неща, които, ако не бях гледала това шоу или някакви други предавания с тях, където те участват, или някакви интервюта, или песните им да слушам и така нататък, техни изяви. Ако не ги бях гледала, за мен книгата щеше да е недостатъчно като информация. Реално погледнато, щях да имам някаква основа. На мен също и това много ми хареса, защото пак научаваш нещо. Аз очаквах, примерно, когато започна да чета книгата, да разбера малко по-подробно. За мен лично книгата беше тъй като аз почнах да слушам тяхна музика от 2023. Следователно, аз съм видяла вече техния възход, нали? Дори да съм гледала нещо от началните им години, 2013, 2012, там 2014, не е достатъчно. Не е достатъчно просто защото съм изпуснала тази основа, която те са положили преди 10 години. Но книгата ми помогна някакси да премина този период и да си наваксам изключително много. Как да кажа, за мен това беше най-интересно в книгата. Очаквах да има повече информация за техните години преди да станат толкова популярни в глобален мащаб, толкова разпознаваеми в глобален мащаб, защото на мен точно това ми липсваше от тяхната група, да знам повече за тях. И очаквах да разбера малко повече, по-подробна информация как те са стигнали до общежитията, как са се явили на кастинг. Очаквах това, повече информация, но я нямаше. Примерно очаквах нещо както беше при, може би, малко J-Hope и V. При тях имаше най-подробна информация, при RM горе-долу, а при другите членове от групата, честно да си кажа, не се сещам да имаше нещо много подробно. За Шуга имаше няколко момента. Имаше много моменти, но реално аз не очаквах нещо като... но може би, знаете ли, примерно, очаквах нещо като как са си избрали, примерно, творческите псевдоними. Изобщо как са се явили, малко повече подробности за това, как са ги приели в групата. Защото аз, примерно, знам, Ви беше разказвал, че е отишъл да подкрепи свой приятел и не знам, някой от менеджерите го е забелязал, че има някакво много интересно, различно, атрактивно излъчване и си е казал, защо не се явиш. Очаквах някакъв такъв тип информация. Имаше, но пък различни. Знаете ли, може би, защо е така? Защото така иначе тази информация има под формата на видеа. Защо хората не е включено? Защото когато започнеш да гледаш видеа, ти оттам можеш да го научиш. Не е нужно да се повтарят едни и същи неща. Нали, което го разбирам, но чаках някакви такива малко по-добавени информации. Може би всички хора са очаквали да има малко по-такива по-любопитни факти, по-интересни, които никой не знае. Но книгата е според мен, много добре обмислена. Казано това, което трябва да бъде казано. Смятам, че можеше повече неща да са казани, но просто писателят, който е Мьонг Се Канг, доколкото разбирам, той е интервюиращ. Не съм много сигурна точно каква е неговата работа, но смятам, че той интервюира от години популярни личности в Корея. Не се надявам, че го казвам нещо смислено в момента. И е нещо като музикален критик. Не съм много сигурна. Наистина не съм много сигурна. Като обработвам това видео, ще потърся информация. Реално той е писателят на тази книга, плюс съдействието на BTS, нали? Защото тук са включени думи, те са били интервюрани и това нещо е включено ето тук в книгата. Текст, цитат от
един от мембърите и текст. Нещо такова. Тя е един вид, за мен тази книга е... Винаги аз обожавам да чета книги, в които наистина могат да те разчувстват и има чувство, има емоция. И благодарение на тези интервюта имаше това. Ако нямаше, просто книгата щеше да е една Википедия, защото е наистина много формална, много официална, много добре обмислена, много добре подредено всичко според мен, как трябва да стои и да е казано. Това, което много ме объркваше, бяха ретроспекциите в книгата. Книгата е така беше и мен това в началото особено много ме объркваше. И аз питайте ме в момента, кой е бил първия мембър на групата и кой е бил третия, кой е бил последния, обърках се. Почваме от J-Hope, обаче в последствие аз разбирам, че вече Suga и RM са там. Т.е. Ким Намджун и Минюнги. Минюнги, псевдонима му е Suga, за хората, които не знаят, или August, а пък Ким Намджун, неговият псевдоним е RM. Та, разбираме, че те вече били в групата. После идва J-Hope. Надявам се, че не греша. И после е много объркано вече, оттам нататък не ме питайте. Наистина в началото бях изключително много объркана, защото не беше подредено. Това бяха първите ми мисли. Впоследствие малко нещата започнаха, може би аз почнах да свиквам с тази подредба, с тази хронология, тези ретроспекции, които ние всъщност имаме в книгата и някак си вече по-леко ми вървеше четивото, нещо, че на моменти някой път се връщах, но беше интересно четиво. Да. Та накратко малко да се върна, пак ще продължа да ви споделям лични мисли, но смятам, че книгата събира лични разкази. Битие се разказва за своите лични преживявания, най-дълбоки мисли, страхове, притеснения. Изобщо това много ми хареса в книгата, нещо, което аз не знаех за тях и бях учудена и точно тогава си казах, ето виждаш един толкова добре написан албум, толкова хубаво стаден албум, с толкова хубави песни. Виждаш ги, нали, по телевизията изглеждат усмихнати, добре изглеждащи, всичко е супер, но реално, когато почнеш да четеш книгата, разбираш, че точно в такива моменти, не всички в тези моменти те са били в тази хармония, която привидно изглежда като хармония. Всъщност вътрешно в себе си те са имали много притеснения, по принцип, и страхове, и мисли, и какво ли не, и реално много се радвам, че имаш такива неща в книгата споделени, защото това е момента, в който ти си казваш, чакай малко, те са хора, като всички нас. Тоест, тогава аз потвърдих следното нещо, което виждам много в тази индустрия. Много хора виждат хората, които са в entertainment industry и си мислят, че те са някакъв продукт, на който те могат само да се радват. Но аз не смятам, че е така, защото пред теб не седи един стол, пред теб седи един човек или група от хора. Няма значение дали в рекламния бизнес, дали са музиканти, актьори и така нататък. Това са хора, първо на първо. Това е работата им. И аз не съм си казвала, просто е по-различна работа. Този човек е продуцент, този човек е музикант, този човек е актьор, а просто другият е учител или лекар или адвокат. Просто всеки има различна професия. Нали? Защо няма толкова страст от фенове към лекарите или към адвокатите, а към музикантите? Нали? Имаме entertainment industry, там е доста по-различна професия просто. Един по-различен свят е. Но те са хора, винаги съм си казвала, те са хора, като всички хора, имат чувства, притеснения, страхове, падат, стават и така нататък. Те имат чувства и мисли, те не са нещо като пакетче чипс, което да си купиш и да го изядеш, нали? И точно когато прочетох тази книга, и това най-много ми харесваше в книгата, който ми потвърди най-накрая мисли, аз свободно да си го кажа. Хората са, дори в entertainment industry, са хора. Нали, имат чувства. И някакси, тогава си казах, просто по някои хората не виждат цялостната картина. Те са свикнали да виждат тази красива фантазия, която се създава в филмите или в музикалните клипове и си мислят, че хората в тези клипове са така живеят. Но това е работата им. И както един адвокат може да има моменти, в които му е трудно, така и един музикант може да има, така и един писател, така и един продуцент, защото преди всичко ние сме хора, а това е нашата работа. Дали?
точно в книгата имахме много такива моменти. Тези моменти най-вече, нали, както казвам, са когато членовете от мембърите от групата споделят за тях. И си казах, ето, зад един красив албум, зад един красив танц, за един красив текст, колко много неща стоят и колко човешки неща стоят за това. Нали, албумът изглежда красив, песните изглеждат толкова хубаво написани, мелодия, текст, смисъл, който се влага. Но всяко едно нещо, когато се пише, като човек, който обича да пише, винаги се провокира от твоето настояще, от момента, в който ти се намираш. Аз най-често пиша в най-трудните си дни, защото това е моят лек. И там човек споделя себе си. Знам горе-долу как се случват нещата с писането. Писането си е писане. И това ми хареса. Това е нещо, което е написано, нещо, което те са преживяли. Това е нещо, което ги е измъчвало. Това е техният лек, музиката, писането на песни, мелодията, всяка една частица от работата им, която е споделена в глобален мащаб, е частица от тях и това, което ги казва, ние сме човешки същества, ние изпитваме, преживяваме това и това, ние изпитваме еди си какви чувства. Просто искам да кажа, че отвъд тези красиви филми, отвъд тези красиви музикални клипове и този красив танц, който всички можем да видим, защото BTS имат изключително трудни, според мен, но и много добре измислени креативни танци, изумителен баланс, много работа, според мен, се е вложено там. И някакси отвъд всичко това нещо, прочитайки книгата, четейки, ти разбираш какво всъщност се случва отвъд тази красота и баланс, защото колкото разбирам, особено за може би изцяло entertainment industry, винаги показва едни фантастични образи, който пък харесвам, че Огъст е точно обратното на фантастичните образи, той директно ти хвърля живота в очите, което е невероятно. Аз много харесвам неговия роу стил. Както и да е, разсеях се. Но не съвсем, защото нали, той е мембър от групата, но ръката ме заболя. Чакай да сменя. Ще държа от тази страна, дали ми работи той. Добре, се показва тази част и някакси феновете, без да го осъзнават, си мислят, че човека, който виждаш на екрана, човек е в реалния си живот. Но не е така. Просто няма как да стане. Обичам да казвам, че хората сме изключително цветни и особено в социалните мрежи може да видите 1 до 2 до 3 цвята най-малко и не можете обаче да видите и нюанса на цвета. Може да видите червен, това е една част от личността на човек, но не може да видите нюансите на червено, които са в него. Ние не сме само различни цветове, ние сме различни нюанси на даден цвят. Така че много, да. Не, това, което виждаме, не е реално да се каже до някаква степен. Реално е от гледна точка да видиш как BTS танцуват, да си кажеш, много труд са вложили, какъв баланс, каква хармония, синхронизация на движенията между седемте мембъра и така нататък, да видиш колко труд са вложили. Това е нещо, което можеш да видиш. Нали? Можеш да видиш таланта им. Не можеш да видиш нещата, които не можеш да видиш зад блясъка, нали? Като лични чувства и мисли, тревоги, страхове, трудни периоди, които са имали в живота, защото те са хора. Преди те да са артисти, да са музиканти, да са танцори, както и да е, те са хора и не можеш да видиш това нещо. И смятам, че голяма част от хората не го виждат и смятат, че те са някакви прекрасни образи и си казват, не само за BTS, говоря по принцип за entertainment industry и за нещата, които виждаме в социалните мрежи. О, как живеят толкова хубаво, толкова приятно, такъв баланс, такава хармония, толкова е красиво всичко. Но не, ти виждаш това само, което ти се показва, не виждаш бекстейдж, както се казва, не виждаш отвъд нещата. И когато четох тази книга, нали ти слушаш един хубав албум, да кажем, слушаш дадена песен и много ти харесва, дори те разчувства. И в този момент можехме, четейки книгата, да разберем какво е провокирало те да напишат даден албум, даден текст, какво искат да кажа и за кого го пишат. Примерно. И какви чувства са имали, какви мисли. И толкова много неща са се случвали на едно по-душевно, дълбоко ниво в тях, но ти не го виждаш това нещо. И точно тогава си казах, ето, за всички хора, които смятат, че това, което виждат по телевизора, в социалните мрежи или нали, музикални клипове, филми и
неща в социалните мрежи, нали, като TikTok, Instagram и така нататък, това е човекът и това е истината. Не, толкова много неща има под тази красота и този баланс, който виждаме. И както Джеки Чан беше казал, не цитирам дословно, той беше казал нещо, че зад перфектната сцена, която ние гледаме във филма, стоят хиляди часове, многобройни часове, многобройни репетиции, многобройни падания и ставания, докато нещо стане перфектно. Аз това си дадох като, как да кажа, подкрепих го. Защо става тъмно? Всичко това просто потвърди за мен лично, че е един вид. Това, което виждаш, не е реалността. Няма как да бъде. Просто срещам много често хората, и аз съм минала през това, да гледам толкова много различно съдържание, да си кажа, вау, колко е прекрасен живот им. Къде знаеш, че е прекрасен живот им? Обаче по едно време започнах да срещам, да виждам, че много хора започват да сравняват своя личен живот с живота на много други хора, които виждат в социалните мрежи, да си казват, вау, колко хубаво живеят, колко хубаво е при тях. Не е така реално. И не 95, да не кажа 99% това, което виждаме, толкова е лъжа. Истината е толкова маничка. Ето и за моите видеа. Понякога качвам някое видео, което изглежда, че съм го сняла преди 5 минути, всъщност съм го сняла преди няколко дена и съм го подготвила днес да се качи. Ето днес качвам видео, в което казвам, че съм на половината от книгата, а всъщност аз днес записвам как съм я прочела. Нали? Днеска е 8 април. А аз прочетох това видео, го заснех в събота. Разбирате ли? Някакси всичко това, което прочетох за пореден път, ме увери, че просто ти не виждаш цялата картина, виждаш малка част и хората трябва да спрем, всички, включително и аз, да се сравняваме с неща, които виждаме около нас като информация, особено като говорим за entertainment industry или пък говорим за музиканти и актьори и така нататък, което гледаме, защото това е тяхната работа. Те правят това нещо, но то не е цялата реалност от нещата. И затова толкова много обичам BTS Bomb, мисля, че се казва, и кадрите им, това, което се снима в бекстейдж, то разбира се, че не е всичко, но една част, все пак се публикува и просто виждаш какви са нещата, горе-долу, какво е отстрани, как те обсъждат дадена хореография, колко много се стараят и разни такива неща. Виждаш бекстейдж една по-естественост. Защо пак се разсеях с излишни приказки? Но това изключително много харесах в книгата. За мен най-любимата част в тази книга беше именно моментите, в които момчетата говореха. Техните думи и преживявания наистина беше beyond. Там беше beyond the story. Защото те споделиха какво ги мотивира да създадат даден албум. Ако гледам, че те са тип писатели и музиканти, които имат един Смятам, че когато те казват едно нещо, не винаги човек може да го интерпретира както си иска. Това ми харесва в техните песни, че ти можеш да интерпретираш песните им както си искаш и някакси те могат да говорят за съвсем различно нещо, но ти слушаш тази песен и тя един да докосва и започваш да плачеш или да се радваш и някакси тя ти дава някакъв кураж. А всъщност смисъла, който писателят влага в текста, е съвсем различен от този, който ти ще предадеш. Те пишат по този начин, че всеки да може да се препознае в техните думи и всеки да може да си ги сложи в сърцето. Защото аз изгледах да кажа, 95% от албумите и песните ги слушах и вече, тъй като ги слушвах много, една след друга, малко почнаха да ми се преплитат. Тези, които съм от периода 2023 до 2025 съм изслушала така спокойно и на етапи си ги спомням, но тези, които изгледах така на една след друга, малко ми се преплитат, но текстовете им са неясни, но ясни в същото време. Не знаеш точно за какво говорят, за кого говорят. Всеки може да се препознае, всеки може всеки да се препознае и са доста дълбоки като думи, като текстове. Мога да кажа. Разбрах примерно албумът Love Yourself, Tear, Love Yourself, Her, как са написани, какво ги е мотивирало да напишат тези албуми, думите, които те споделят в текстовете си.
Изобщо не очаквах, честно казано, да е това, което прочетох. Всъщност, точно тогава са били в един от най-трудните си периоди. Това са били периодите, в които те дори са мислили, са чудили дали да подновят договорите. Вие ще разберете повече, когато четете книгата. В такава дилема са били са в такава дисхармония, но слушайте албума, трудно ще вие да го разберете. Разбира се, че така но има голям смисъл в подредбата им. Аз разбрах едно. Много често последната песен предвещава какъв ще е следващият албум и каква атмосфера ще има. И смятам, че както и първите песни, просто има голям смисъл в начина, по който те подреждат песните си. Смислово, със сигурност го има това. И как да го изразя? Напоследък писах си няколко неща и осъзнах едно нещо. Когато пиша, кажем, имаме някакво разкъсче пиша нещо толкова, като обем. Аз в този обем не включвам само една история, не включвам само едни мисли, едни чувства. Има неща, които се връщам няколко години назад, няколко години напред. Трудно да се върнеш няколко години напред, но отивам няколко години напред, защото там включвам мои бъдещи страхове и притеснения, така нататък. Примерно. Включвам нещо, което аз искам да видя и да чуя. Напоследък почнах да пиша малко по един такъв лиричен начин. Лиричен, правилно ли е, не знам. И писах си такива неща и, примерно, някой път, когато писах на тези дни, някак си в този момент се отваря едно пространство. Не винаги това, което пиша, е само на една тематика, искам да кажа. Няма едни и същи чувства, няма тези ми мисли и чувства, които в момента имам. Има ретроспекция. Има пътуване във времето, разбирате ли? И толкова много неща. И започнах да си мисля, когато слушах техни песни, нали, някои, особено тези два албума, защото някак там текстовете им почнаха да стават много по-лирични. И не само там, още забравих момента, но по-миналите албуми, има кои бяха те, още по-творчески нещата. Как да кажа, тогава аз почнах да си мисля, че техните текстове имат това, начина, по който аз пиша. Следователно, няма само една тема. Нали, примерно, за албума Love Yourself Her се казва, нали, че той е посветен на армии и се иска да има такава добра атмосфера, вибрация, която е с много лека атмосфера за армии. И се иска и втория да е така, но всъщност не се получава, защото тогава наистина е още по-трудно за тях и просто няма как те сядат и просто пишат, изразяват трудния си момент, в който са. Те всички заедно са в един труден момент и имайте предвид, че те са труден период като група, но съм сигурна, че имате и трудни периоди като личности, като индивиди, отделно в личния им живот. Нали, като личности си имат свои притеснения съвсем различни. И всеки си има различни притеснения, всички различни мисли, страхове и така нататък. И всеки започва да си пише, да си споделя тези неща, просто защото му тежи. Всъщност албума Tear има малко по-носталгична, малко такава меланхолична вибрация, защото точно така те са се чувствали, както мисля, че Миньо ги беше казал, когато ние пишем албуми, това, което е написано, е моментното ни състояние. Това е нещо, което в момента ние чувстваме, мислим и преживяваме. Но аз си мисля, нали, това е една моя лична теория, че може някъде в някой текст и песен, по принцип в албумите им, не само да има това, което в момента се случва и преживяват, и те искат, нали, да го напишат, да го излеят и просто да им олекне. Защото аз ги разбирам. Аз съм човек, който пише, за да му олекне и за да стане по-наясно с мислите и чувствата си и някак си просто да избягам по някой път от реалността. Писането е това нещо за мен. Това е начинът, по който аз дори лекувам себе си. Това е моят лек, писането. Не претендирам дали съм добра или не. Това изобщо не го споменаваме. Говорим за ефекта, който има писането върху живота ми, върху моята личност и как на мен ми се отразява много добре. Те също правят това нещо и в албума Love Yourself Tear ще го видите и не само там. В Map of the Soul, в Seven. Map of the Soul, Seven. Аз наистина трябва да науча тези имена на албумите. Да, Map of the Soul, Persona. После какво беше? Имаше още един. Така и не ги научих къде ги слагат тези картинки на албумите. Албумът B. Да, албума B, който беше написан по време на пандемията, мисля, че. И не само в този албум, в албума B, който пишат по време на пандемията. Тоест,
Това, което пишат, нали, отразява, както и при мен, отразява едно моментно състояние, чувства, мисли, просто защото ако не го споделиш, то те побърква. И когато го напишеш, просто ти изливаш всички тези мисли, думи, сълзи, болка, всичко отива там и ти олеква. Дори Юнги беше казал, че когато е писал една от песните си, която беше, само че не се сещам коя беше, когато ни текстове, които са били отправени към другите членове от групата, е плакал, докато е писал това. Тоест това е човек, който обича да пише, разбирам и тях, защото знам, че това е техния начин да се освободят от болката, от тъгата, а да споделят и щастието, и мъката, и тъгата си, и болката си, и всичко, което ги тормози и им тежи. Просто това е начинът да го освободиш и да се излекуваш. И го има в текстовете им, няма как да го няма, нали? В момента се сещам за песента Стигма или Inner Child на Ви. Не знам защо тя ми е в ума. Точно, особено Inner Child, според мен е песен, която е много творчески написана. Тя е, как да кажа, когато Ви говореше как е написал тази песен, когато аз слушах песента, открих това, за което той говори, защо я е написал, но в песента имаше много повече. Имаше нещо много по-различно от моментното му състояние. Това искам да кажа, че в един текст някой път просто нещо се отключва в теб, по някой път се отключва едно различно поле, така да го нарека, един различен свят, в който един текст, дори 4 изречения, тези 4 изречения ти можеш да имаш куп различни моменти от своя живот, които са само ето толкова. И това е още по-интересното, защото е един вид малко тайнствено на такова. Много интересно просто да размишляваш над него. Така си мисля аз, нали? Това искам да кажа за текстовете им, особено за албумите им вече дори от албумите им там Most Beautiful Moment in Life. Нещата стават все по-творчески. Някакси, които казват всичко, но и нищо. Някакси малко, точната дума ми бяга. Не бих казала сюрреалистични, може би до някаква степен. Някакси още по-творчески. Не мога да го обясня. Като поезия е. Има много емоции и чувства, да, изразяват се емоции и чувства, но някакси е много творчески поднесено. Думите, които се събират, начина по който ги подреждаш. Не, че в началните им албуми няма, но по-различно е. Просто също, мисля, че те още от началото, знаете ли. Сега се сетих за песента Tomorrow, която аз много харесвам. Просто във времето нормално човек, като повече работи, той става все по-добър в това, което прави. Някак си стават още лирични текстовете им. Още такива, които многопластови и много по-трудно разбираеми и по-трудно можеш да ги разчетеш. Не знам как да го обясня. Има го тази таинственост с думите, която е толкова очевидна, но и не. Има нещо много интересно, нещо, което те кара да мислиш. Още в началните им текстове. Но във времето, разбира се, това още повече се задълбочава. Според мен от песента им там Blood, Sweat and Tears. Оттам нататък някакси нещата придобиват едно разказване като история, като книга. Много по-различно. То няма и как хората се променят, следователно и това, което творим, се променя. Това, което аз в момента пиша и това, което написах през 2021, са толкова различни неща. Всеки един албум си имам така любими песни, независимо че аз пак не можах да запомня всички песни от кой албум са, но ми харесват. Различно е. Всеки път става красиво поднесено, много ми хареса. Това е моето лично мнение за песните им и за албумите им. И защо аз се впуснах в един много различни размишления, затова ще се спра до тук. Наистина, спирам. Надявам се, че сте ме разбрали какво искам да кажа с песните. Харесвам текстовете им. Те ме карат да мисля, което още повече ми харесва. Харесвам да ме карат да мисля. Харесвам смисъла, който влагат и ми харесва изключително много да прочета как някои текстове са създадени. Нямаше за всички песни информация, за някои нямаше и аз си слушам песента и си правя моята преценка за какво се разказва.
Нямаше за всички песни, за някои имаше, но то пък ако вземат да пишат за всички, малко ще да е дългичко, още повече тя не стига, че сега си е кило и нещо, наистина доста тежи. Как да я държа, не знам, аз в принцип винаги държа книгите си така, за да ги виждате, не знам защо, но просто не мога да я държа така. Тя тежи изключително много. Нали, се много подробната, пък оставаше и още повече неща да пишат, но пък аз като човек, който обича подробностите, нямаше да ми излезе, щях да чета още 1-2 месеца, ама щях да си я прочета. Независимо, че сега ме питайте, не си спомням, че Джин казва, написах тази песен, еди си кога и еди си заради защо, еди си такова, нали, после ви се включва и казва, аз написах тази песен, тези думи заради еди си какво, аз не си спомням всичко, просто няма как да се случи. Една част от информацията трябва да се изтрива от ума, иначе ще блокира ума. Лично аз съм много доволна, че да ги интервюирали и това е включено в книгата, защото това дава живот на тази книга и реално някак си успяваш да се докоснеш до творчеството им. Как тази песен е била създадена, защо е била създадена, какви са били намеренията им, защо това се е провалило и е започнало така. Наистина, сягаш ти вървиш с тях по пътя. Както казах и в началото, смятам, че особено в първите ни там 2 глави, 3, особено там смятам, че можеше повече информация да има, но нямаше, не знам защо така. Смятам, че можеше да има повече информация. Поне аз така мисля. Но беше едновременно много подробно, особено частите, където са като тези части, като малко Википедия, са много подробни. Очаквах, нали, така, още някакси да е по-подробно написано, но не, имаше неща, които бяха до тук го казваме и до тук го казваме. Накратко, какво аз мисля за книгата? Книгата не е просто външно наблюдение, а по-задълбочено разглеждане на личните преживявания, емоции, чувства на всеки един от мембърите в групата. Това със сигурност ще го усетите в книгата, както пак ще се повторя сигурно за не знам кой път, точно там, където са откъсите, където са техните цитати. Другата част е малко леко скучничка понякога. Голяма част от песните им, дори още от самото начало, имат дълбок смисъл и говорят за важни теми, свързани с човека, с обществото и така нататък. В книгата се проследява пътят на групата от самото начало, като новобранци, зелени и че чак до успеха им и глобалното признание по света. До момента, в който те един вид отварят врати за корейската музика отвъд Азия. Чак до там. Доста информация. Всичко започва, ако фанем J-Hope, който през 2010 отива в Сеул, от 2010 е така се разказва, че чак до 2022, както казах, нали, се проследява 10 години от живота им. Един вид тук ще видим, аз го казах с мои думи, но нека така да го обобщя. Тук има истории отвътре. Не са чак толкова много, но ги има, разбира се. В книгата не само момчетата, мембърите ще споделят своите... Аз май повече говорих за трудните им моменти, че най-често тогава човек пише и споделя и това го има в песните им. Те имат тази плавност между... Нито са много тъмни текстовете им, наситени с трудност и меланхолия. Има една доза, винаги има светлина в края на тунела. Има надежда, има тази доза надежда към по-добро. Според мен повечето от песните са винаги с тази мотивация, това вдъхновение и не само за други артисти, които ще слушат тяхната музика, нали, от същия бранш, но според мен и за много други хора от entertainment industry, но не само това, и за спортисти. Аз видях, че на Олимпийските игри, в които бяха и сега, една спортистка, мисля, че е гимнастичка, да не излъжа, е си била татуирала Love Yourself, мисля, че от албума им, ето тук отзад на гърба, нещо, има татус, който е свързан с техният албум. Така че техният глас стига до спортисти, стига до влогари, стига до, сигурна съм, до, разбира се, адвокати, музиканти, менеджери, сигурно, маркетинг агенти, ако казвам нещо глупо, извинете ме, до писатели, до всички хора, които ще препознаят един вид себе си в техните песни, в техния глас, до всички млади хора, до всички хора по принцип. Дори да не говорят повече от песните им да са на корейски, някак си достигат до всички хора по света. Това искам да кажа. Аз това смятам за тях като група.
има смисъл това, което те правят като група. Да. Ето не говорим, че за мен толкова да ги харесам като група е и това, че наистина са като семейство. Не знам, просто го усещаш. Някой ще каже как го усещаш, ами интуиция, не знам, усещам го просто като видиш някак си, виждаш, че имат респект един към друг. Такава връзка, която според мен, тази връзка, която я има BTS е нещо различно, не знам. Те са различни, те са BTS. Ще прочета думите на J-Hope, които обобщават истинското значение на BTS. Ако се замислите, ние сме преди всичко семейство. През последните 10 години съм прекарал повече време с тях, отколкото с моето истинско семейство. Ако някой от тях се почувства болен, щастлив или тъжен, аз веднага се чувствам по същия начин. Просто така се случи от един момент нататък. Когато страдат, искам да съм до тях, когато се радвам, искам да се смея с тях. А когато имат проблеми, искам да им помогна. Мисля, че това сме ние, един за друг. Не знам, но в момента, докато чета, мен това много ме трогва. Надявам се, че това, което казвам, ще си го задържа като мнение през годините, но това е моето мнение за тези години. Така си мисля аз. Те са наистина семейство, някакси за мен това най-много ме придърпва към тях. Има нещо различно в тях, не знам. Ако някой българско армии или чуждестранно гледа това видео, споделете, наистина. Имате ли това усещане, че има някаква връзка, която не можете да я видите така под път и на път и не можеш да я видиш във всяка една група като цяло, не само в музикалната индустрия, като цяло в музикалната индустрия, където имаме групи. Но някак си има нещо различно в тях. Не мога да го обясня. Тъй като група са различни. Просто различното се вижда. И тъй като сме в ерата на Водолея, знаете, че Водолеят носи трансформацията, различното, иновативното. Те са такива. Те са точно това. Не знам, аз имам това усещане. Но да се върнем. В книгата искам да кажа, но и в текстовете, в песните им. Не само споделят своите лични трудности, но и трудностите им като новобранци. Но освен всичко това, те споделят своите радости и своят, според мен, растеж като личности и като творци. Някакси нямах чак толкова голям досег, както казах и в началото, до ранните им години. Но за мое щастие в книгата си имаше информация. 2 глави ли бяха посветени на това. Така най-много ми липсваха неща до The Most Beautiful Moment in Life. До там имах много пропуски, да кажем. И тук от книгата доста научих и благодарение на тези QR кодове, които са вложени ето тук, които казвам, че са голямо бреме и голямо предимство, много добре стратегически измислено. Браво на компанията. Поздравления! Говорих за това, че имам пропуски. От тук от книгата се наваксах много, защото имаше QR кодове, които аз сканирах и ги гледах. И после някак си успях да сравня представленията им на живо през 2014, представленията им през 2017. Много голяма разлика. Голяма разлика. Изобщо като структура на представление, като ролите, която играят, има много голяма разлика. Определено повече професионализъм, определено са по-добри. Вижда се това нещо. Вижда се, че стават все по-добри и по-добри. Вижда се, че са били в началото зелени, като пролетната трева, но и после колко много, наистина, какъв растеж, вижда се растежа им, определено. И няма как, човек, когато прави нещо, става все по-добър и по-добър. Аз дори като си гледам някои мои видеа, не искам да ги гледам по-добре и които гледам сега, виждам колко много нещата са се променили. Дори като кратките видеа, които създавам, дори разликата от няколко месеца. Дори като писане, дори изобщо всичко се променя толкова бързо и толкова много и няма как, но виждам и това много ми хареса и си казах, вау, те наистина са го направили. Някакси, защото аз вече гледах успеха им. И не можех да го усетя така. Но когато видях какви са били в началните си години, колко са били в началото като новобранци, като ги видях и просто виждаш разлика от всичко. Като почнеш от облекло до начин да разкажат историята на песента пред публиката,
Защо не ми идва тази дума? Виждаш колко много са пораснали и някакси точно в този момент получавам тази мотивация, която имам нуждата. Защото си казвам, виж, били са тук, а сега са тук. Значи, просто винаги продължаваш напред. И нали, работиш усилено, разбира се, и умно, и усилено, и просто давай се напред. Някак си такива неща ми идват в ума. Определено видях разликата. Някак си усетих успеха им. Лично мнение, те са нали, изключително известни, много популярни, хората ги познават, дори само като чуят само BTS, без да знаят кои са мембърите в групата. И смятам, мое лично мнение, че има много хора, жълти вестници, хора, които са хейтери. И за това тук се говори нали, и за това, за хората, които ги нападат, наречени хейтери. И ще има много различни истории, как те са станали толкова популярни, как се е случило всичко. Смятам, че тази книга, една от идеите на книгата е да каже, да проследи целият им път и да покаже на всички как нещата са станали. Отвъд фалшиви новини, отвъд измислици, отвъд всичко, което може да намериш в социалните мрежи. Тук те са го написали, затова смятам, че е малко като Википедия, за да даде точната информация, какво е било, как е в момента и така нататък. Тоест, смятам, че е това. Да ти даде информацията как стоят нещата и да се затворят устите на всички тези, които говорят глупости и лъжи. Аз смятам така. Затова е малко по-така документална и толкова малко по-формален стил, има толкова информация, колко албума са продали, от разликата им в предишния албум. За мен те също си успешни още в самото начало. Ти толкова да продадеш, че нали, не знам, там за класациите, какво е било, как са стигнали първо място, били на еди си кое място, такъв тип неща. Мятам, че всяко това нещо е написано просто за да даде информацията как стоят нещата и просто да се спре всичките тези мисли, как те са станали толкова популярни. Станали са. Тук в книгата има тази информация, смятам, че има нещо наречено Вселенски поток. Така си мисля аз. Аз гледах нали, различни видеа, които са били и към мембърите от групата и по принцип като група са ги респектвали и се отнасяли зле. Това си е за вас. За тези, които хейтят и мразят и обиждат и така нататък. Говори повече за вас, а не за тях. Те правят нещо хубаво. Смятам аз, вдъхновяват, радват и както ще прочета думите на J-Hope. Ей сегичка, момент. Че малко бързам, затова бързам. Той пише, ако армии се усмихват и радват, това е най-голямото щастие за нас. Повече нямам какво да кажа, нали? Както пише в книгата, заедно BTS са непобедими. Това е края на видеото. Слагам края. С доста добри думи според мен, нали? И още думи от J-Hope. Момент. Дори сега нашата група, така да се каже, също ще полагаме много усилия. Ние не се отказваме и като си помислим за нашите фенове, които ни подкрепят, си казваме, нека да опитваме каквото и да е. И това също е страшно, защото не можете да си помислите, че всичко може да се срине някой ден. Но ние се гордеем един с друг. Винаги сме давали всичко от себе си и продължаваме да го правим. Мисля, че това е достойно поне за известно уважение. И те всички си имат свои собствени мисли и всички са толкова мили. Как успях да срещна такива хора? Може да има моменти, в които не сме напълно свързани, но винаги сме преодолявали това чрез общуване. И аз съм твърде благословен да ги срещна в този живот. Винаги съм искал да изразя благодарността си към тях, към другите членове на групата и продължавам устремено напред с мисълта, ако армии се усмихват и радват, това е най-голямото щастие за мен. Това бяха последните думи от книгата и ние така завършихме тази книга с тези думи, които изключително много ме трогнаха. Знам, прекалено съм емоционална, но все пак реших да запиша видео, защото смятам, че емоционалността, това да съм емоционална точно в този момент много ще ми помогне, защото искам да предам повече на тази книга, повече емоции, повече чувство. И затова реших, че дори да не искам, ще запиша днес видеото. Нека даваме повече вдъхновение, мотивация, любов и светлина на света, защото определено той има нужда от такъв тип неща, за да грее повече. Да, казвам ви чао, бъдете здрави, грижете се за вас, защото здравето е най-важното нещо. Когато сме здрави, можем да създадем живота си както ние искаме, да спънем всяка една цел, желание и мечта, иначе
противен случай, когато не сме, нямаме желание за нищо, така че ви пожелавам да сте здрави. Грижете се за вас, грижете се за здравето си, грижете се за здравето си всеки един аспект. Нали, за вътрешното си здраве и за външното здраве. И така, другата ми формална част. Ако ви харесва това, за което говоря, ще се радвам, разбира се, да се присъедините към този малък свят, в който си говорим за доста неща, като тръгнем от книги, през разговор за живота, до арт-хобита, малко пътувания и така. Ако ви харесва, ви приветствам този малък свят. Чао!